Здравейте, приятели! Ето ни отново на територията на най-щурото предаване в ефира на телевизия Планета, моята луда-луда сватба с Планета Хера и мен, водещата Бояна. Завъждане. Ново ли странно в мен? Всичко за нас от света тайно скрих. Певно всяка мечта да бъда с теб, как обих. Да се върнеш тук до повода, ще ви към тебе, ще ви чакам тук само спри. Пригърни ме пак и на сила признай ми, само признай ми, само признай, че си открихме сватбен сезон 2012 с много песни, много танци и невероятни сватбени тържества. Благодарим на младоженските двойки, които ни поканиха да организираме и проведем тяхната сватба. Хапнахме, пинахме, повеселихме се, но и доста поработихме. Вижте! Не скрива в мене тайна една. Да те обичам, искам сега. Тази нощ луната свети за нас. Шепне на сърцата, давам диша. Пожелай ме сега. Ще губим, да знай. Групата ще губим, къде закъснява. Една бутилка вино. Само тази нощ безумна става чудеса. Щом се слеят нашите сърца. Продължаваме да получаваме писма от абитуриенти, които нямат търпение да изпратят своите снимки и видео от бала си. Екипа на Планета Хера има доста покани за участие на вашите абитуриентски балове. С удоволствие ще присъстваме. Пишете ни, скъпи приятели, очакваме вашите щури абитуриентски снимки и клипове, за да ги споделим с зрителите на телевизия Планета и в ефира на нашето предаване. Thank you.
приятели, в миналото предаване ви показахме ексклузивни кадри от сватбеното тържество на една от звездите на телевизия Планета – Анелия. Надявам се, видеото да ви е харесало. Два въпроса имам към вас, свързани с сватбеното тържество на Анелия. Кои от звездите на телевизия Планета успяхте да разпознаете на сватбата на Анелия? И как продължава репликата на Камелия, отправена като пожелание към нейната колежка Анелия? Любовта влиза през вратата и излиза през... Очакваме вашите верни отговори на познатия ви адрес. Пишете ни! Скъпи младоженци, разменете клетвените си обещания и ги помнете завинаги. Давам всичко за теб, душата си, сърцето си и цялата си любов за винаги. Обещавам да те обичам и уважавам в рада си болка, докато смъртта ни раздели. Обещавам любовте и уважение в рада си и не мога да прочета за това. Стига толкова, аплодисменти. Много настроение и вълнение премина сватбеното тържество на Анелия и Стефан от град Раковски. Млади, темпераментни, влюбени, готови да се потопят в тайнственото вълшебно пътешествие, наречено семейен живот. Развълнувани бяха и техните родители, които видяха децата си как сами поемат пътя, който са си избрали. С много приятели, много млади хора и много гости, Анелия и Стефан вдигнаха тежка сватба. Вижте техните сватбени вълнения. Приятно гледане! Време обаче да се върнем на нашата сватба, на сватбата на Анелия и Стефан. И точно сега искам да се обърна към Стефан. Стефан, виждам, че много се притеснява. Развълнувани сте така, че на уважаемите гости, че когато правихме ритуала, когато той си чете клетвеното обещание, той не беше виновен. В мен беше вината, защото отдолу имаше едно изречение на Стефан, което беше на руски, ама ти го прочетаха по-дълго правилно. Така че каквото беше да си обещава той на Анелия, той си го обеща. А след че става въпрос на първата среща, къде беше, спомняш ли си преди колко време, кога среща на Анелия, какво се случи? Тя се усмихва, значи нещо много интересно е било. Давам ти микрофона да кажеш какво се случи. Главна любов от пръв поглед. Тя беше на работа и бяха. Кой когато се лума пръв и повече няма да питам. Естествено, че аз. И както сте чукали, жоба съпруга на наука.
Припомням ви, че всички епизоди на предаването Моята луда-луда сватба с вашите снимки, абитуренски и сватбени штори клипове, може да гледате в сайта на Планета Хера и в страницата ни във Фейсбук. Гледайте ни, скъпи приятели, и следващия път и ни пишете за всичко, което ви вълнува за сватбата. Очакваме вашите покани към екипа на Планета Хера, за да участва в подготовката, организацията и провеждането на вашето сватбено тържество. До скоро!